и любимеца на всички негови колеги, юноши, не само от националния отбор, но и в България. Има си той своите привърженици, макар че е от Русе. Тук в София има и доста приятели. Как няма да има толкова приятели, като е така добър боксер, кой е 4 пъти европейски шампион в коя дисциплина. Именно това е Радослав Росенов. Русенлията, негов първи треньор Съби Събев. И сега може би му е треньор, когато той е в Русе. Видим, много не се притеснява той това, което обикновено при юношите, които трябва да се бият при мъжете ги и такова, поне от разговори и така или от поведението му мога да съда за това. Много обратен гард е той, с левия прав достигна до съперника си. Да видим. Видяхте какво се получи. Да, едно чудесно дясно круше. И съперникът му Идриси се намери на земята. Много точно беше това круше. Приключи мача. Твърде бързо, жалко. Искам да видя малко повече от майсторството на Росенов, но съм имал късмет. Е, ще го видим на 23-ти. О, утре! Да. Утре той отново на ринга срещу Спада Симоне. А това ще бъде далеч по-оспорван матч от този днеска. Той днеска може да се получи оспорван матч. Не е много щастлив боксерът от Дания, а просто защото твърде бързо завърши. Той и това нещата понякога се решава в бокса неочаквано. Даже за самите победители един точен удар и той приключва. Случват се тия неща. Има си своята публика. Изправена на крака.